трябва да бъде въведена възраст при пенсиониране на военнослужащите. Това мнение изрази президентът на КНСБ Пламен Димитров след представянето на исканията на Конфедерацията към новото правителство. Той се обоснова с това, че както във всички държави членки на Европейския съюз, и в България не трябва да има категория работещи, за които няма пенсионна възраст. Ние смятаме, че дори и във военните, и в всички, които са под погон, също трябва да има диференциация. Не може да кажем, че има една възраст за всички. Трябва да има възраст, но не може да бъде една. И най-вероятно и там трябва да се подходи, така както се подхожда в икономиката, в индустрията. Знаете, че има първа, втора, трета категория. Зависимо от това, в какви условия работят съответно работниците и служителите. И в тези военизирани ведомства също има различни условия на работа. Едно е да си на мисия в Афганистан или в Ирак, друго е да си зад бюрото в министерството, в щаба в София. Поетапно нарастване на доходите, увеличаване на минималната работна заплата на 400 лева и замразяване на възрастта за пенсиониране за всички категории труд и през следващата година поискаха още от КНСБ. По думите на Димитров, ако това не се случи, ще започнат протести. В момента размахваме просто един пръст, който искаме да кажем на управляващите. Чуйте какво казват хората. Масово хората в страната, наистина масово, без оглед на тяхния цвят и за кого са гласували, твърдят, че не могат да понесат увеличение на пенсионната възраст в този размер, който се поднася или се очаква в следващите месеци това се случи. Синдикатът настоява и за незабавно стартиране на съвместната работа по пенсионната реформа с основна цел стабилизиране на системата и подобряване на адекватността на пенсиите и обезщетенията през плавно вдигане на осигурителните вноски. Повишаването на доходите е наложително, за да се преодолее продължаващата вече 15 месеца тенденция на дефлация у нас, каза още Пламен Димитров.